С номер 5 Станислав Цонков, капитан на отбора. 7 Антон Диков. 8 Филип Дебиев. 9 Диан Карамфилов. 10 Веселин Георгиев. 11 Ангел Нацки. 12 Петър Христов. 13 Никола Джурич. 14 Християн Кръстев. И с номер 22 Веневий Христос. Старши тренер на отбора Дарин Великов. Домакините от Берое. Срещата ще бъде ръководена от съдиите Искрен Манолов, Милен Цветков и Калян Костов, дежурен представител Българска федерация баскетбол и Николай Белчев. А сега ще чуем изпълнението на Десислава Казанджиева с песента Shape of You. Love is in the best place to find love, so the heart is where I go. Me and
just went as well on Kima to DC. I play start with the big singer Battle of Bona, so school to watch the Porsche Battle of Bona. The ghost of Kelchen, the first one, Petra Tsonko, for some DDR, David Kamfino. The nice and Julie, she's a son of Vasil, the Christopher, the Mikhail, the Veroy, the Shetri, Alexei, Petra, Eros, also Nicole, Vice, Tessia, and Vice, and Tribudu. Thank you.
Първо нарушение за карантина в номер 9 от състава на гостите. Нарушение за Дения, номер 8 от състава на гостите. Thank you.
Германа, вы стало здоровье. Вот играть их уменьшили. Thank you.
номер 13 со ставами гостите. Ние до минутно прекъсваме за гостите от Черна Кичен. I want your body.
малък е отнесения. Между борта на Бронаш Мара се говори и чежен на летичен парно. След 10 минути игра 19-13 ползва до мъжините. Yeah.
вам даваме 5 минути и 50 секунди преди края на втората част. Thank you.
Thank you.
Со 69 на 29 за Верона завършваме тази част и ви предлагам да се насладим на една млада, красива и мисля. Панда! Докъс бочка дойде! Але вот мы заснимаем. Панда! Докъс бочка дойде! Просто върчиш! Стига се правил, ари идвай, бе! Ари идвай, стига се правил, ще ударя! Аре, дизайнер! Аре, дизайнер, панда! Аре, бой, бе! Паса, че и ти ми върчиш! Повиш копата там! Не ли би такова? Няма, бе! Няма, бе! Кой изразвали тя?
кога е реколото и църна, то не беше нарушение. Решение за Николай Николов. Цонков ще изпълни два наказателни удара. Thank you.
Второ лише нарушение за Радник. Поеде от резултата и не стоя. Майка му дари повече. Лилия изпълнява наказателните дари. Thank you.
Thank you.
Я не знаю,
se obrnete. Nekako fanata ili nosim to.
Так,
Подкрепите любимия отбор. Приятна вечер от всички желания.